Здравейте на всички. Аз само да питам, моята бомба сама ли ще си тръгне или... Да, аз имам една бомба тук, която нали, ще ми отброява времето. Ние ти я подготвяме сега. Мерси, мерси, много мило. Аз само ще си оставя тук малко допълнителния инвентар. Първо да кажа, както разбрахте, съм Ангелина Илиева. И моята тема е училището може да. Аз ще спра до тук, след малко ще минем към следващата част, какво може училището. Нека да видим, мога ли да работя с механизмите, а коя съм аз. Първо, коя съм аз? Аз съм една много щастлива млада жена, защото много ми харесва, че тук виждам млади хора, които не са негативно настроени, са много социално ангажирани. В крайна сметка всички говорим по различен начин за едно и също нещо. Коя съм аз? Дали ви приличам на някоя стара институция? Просто защото одеве нали, показахме една снимка с една жена в син костюм с английско излъчване. Приличам ли ви? Нали? Косата ми не е бяла. Диалог и това наистина питам. В смисъл... Не, нали? Ох, притесних се. Все още не. Все още не. Аз съм учител. И наистина се надявам да не приличам все още на стара институция. Надявам се и да не поставям в някакви рамки своите ученици. Нещо друго, което правя, много хора си мислят, че всъщност аз правя това. Ако това са хората, с които работя, и те като дойдат при мен, аз нали правя ето това. В някаква формичка, която аз си мисля, че е хубава, но тя може по никакъв начин нали, да не е хубава. И аз правя това от моите ученици. Еми, не, нали, не правим точно това в училище. Искрено се надявам и да няма хора, които мислят, че е така. За да приготвя тази презентация, забравих си и джойстика. За да изготвя тази презентация и да кажа, че училището може да, трябваше да премина през доста въпроси. Първо, нали, какво точно правя? Защото аз съм учител, да правя някакви неща с учениците, не мога да кажа. Аз съм учител на Заедно в час. Колко от вас са чували за Заедно в час? Вау! Чудесно! Ние сме млади учители, млади специалисти, които влизаме в училище, за да можем да развиваме потенциала на ученици, които са в неравностойно положение. Много съм щастлива, че виждам и една моя колежка тук. Здравей, Криси! Също така, обаче, освен като учител, аз съм и младежки работник. За щастие, на 26 години съм, младежки работник и от 15 до 29 години. Ангажирана съм с това да съм младежки работник и да развивам младежите. Или поне възможностите за младежите. Доброволец съм към Младежко сдружение за мир и развитие на Балканите. Или МСМРБ за човека с абревиатурите. Ние много ги обичаме в младежкия сектор и в училищната структура, но изключително много. Това ППЗНП, ЗЗНД, нали, МСМРБ, НМФ. Много обичаме тези съкращения. Какво съм още радиоводещ? В момента много не практикувам по-скоро това си хоби. Виждам и тук един моят колега, Жоро. Радиото е друга моя любов. И това, общо взето, се странно развита личност, нали само и само да не съм там скучния стар човек, старата институция, ми човек, който се развива и може да дава възможности. И как започна всичко това? Това ми е класната стая. Класната ми стая е в този вид, просто защото учениците ми решиха, че искат да е в този вид и аз им дадох свободата да го направят. Какво правят мита на голямата снимка? Всъщност учениците ми сега си съдяха тази година семенца, за да може да пораснат дръвчета, тъй като всеки един човек трябва да засади поне едно дръвче. И правим такива различни неща, които не са изцяло нали, скучни, тегави, училищни, деформиращи, ами са насочени към развиване на меките умения, тъй като неформалното образование, което изключително много се радвам, че трябва да върви заедно с формалното образование. Развиваме едни меки умения в училище, тъй като всички сме приели факта, че това е необходимо. Как стигнах всъщност до тук? Ами, трябваше да си кажа моята история. После трябваше да се сетя за мотивационни примери.
Моята история е, че станах учител на 23 години, това ще е преди 3 години, влезнах в образователната институция, просто защото изключително много исках да помагам на учениците. Що исках да помагам ли? Много се радвам, че съм... Това е нещастие. Изключително много се радвам, че съм между тези две табла. 12 години пропуснати възможности и 12 години върнати възможности. Мога да ги ползвам, нали? Може ли после една снимка да си направя с тях? Моята история, аз бях един много добър ученик. В едно от най-хубавите училища, любознателна, вадих шестици в едно много хубаво семейство. Живеех, осигуряваха ми всичко, добро възпитание, най-важното нещо. И се развиваха, ама 12 години дадени възможности, не върнати. Страхотни възможности, човек с много академични способности. После 4 години малко ми беше скучно в университета, ама това е друг въпрос. Ама въпреки всичко, през тия 20 години ти трупаш някакви умения, за да ги развиваш някаква работа, ама много ти се иска и да си ангажиран. Ама така, много искаш да си част от нещо. Бе, виждаш някакво общество около себе си и то отвътре, на мен лично ми е идвало отвътре. Много съм искала да участвам, пък не можех да участвам. В училище не идваха възможностите да си социално ангажиран през разни организации, през неформално образование, но ти даваше много академичен фон. И в крайна сметка 12 години не бяха пропуснато време, но аз реших, че то човек като има нужда да намери нещо и той сам почва, нали, да си предизвиква възможностите да се появяват. И в крайна сметка се запознах с хора в такива организации, разбрах какво е МСМРБ, разбрах какво е Национален младежки форум, разбрах какво е да си доброволен, какво е да си младежки работник. И като ги срещнах тия неща и реших, нали, формалното образование с всичките академични възможности и неформалното образование, и реших, че заедно с тия неща искам да се върна в училище, защото училището, тая структура, дето я мразех, защото слушах Pink Floyd и не исках да съм една тухла в стената. И още слушам Pink Floyd в тази връзка и реших, че искам да влезна в училище, защото училището може да... То може да ражда лидери. А защо ни трябват лидери? Или... Защото живеем в едно общество и ако искам аз да съм добре, ще трябва и на Леля Ленче сина и той да учи, за да може и те да са добре. Нали? И ще трябва и до мен моите приятели и те да са добре, пък за да може да живеем в едно хубаво общество. Така, отидох в училище да развивам лидери. След това, за да си продължа презентацията и, нали, да си докажа целта, трябваше да се сетя за мотивационни примери. И, нали, то мина едно мислене през Валентина Терешкова, през Ивета Лалова, през Кими Райконен, защото гледам Формула 1. И сте си викам, бе, те тия мотивационни примери, изобщо каква работа, нали, ще ми свършат. И после се замислих, абе, кой наистина ме мотивира? Мотивира ме приятелката ми Мария, която се кандидатира за кмет. Нищо, че е на 30 няколко години, нищо, че иска да изядат страшно много хора, обаче тя има 3 деца, за които иска да се бори и казва, аз искам да знам, че съм опитала. Не искам да стоя там и да казвам, нищо не може да се промени, искам да съм опитала. И за това опитва. Кой друг ме мотивира? Ами най-добрата ми приятелка Красимира, много се радвам, че тя е тук в публиката. Изключително много ме мотивира, защото се върна от Англия, там където взимаше тройна заплата на тази, която взима сега, обаче се върна тук, за да подпомага икономиката на България. Кой друг? Да, Чичо Наско в училище, който оформя градината по невероятен начин, той ме мотивира, защото за малка заплата прави невероятна естетика, за да може да възпитава естетическото в учениците. Това са моите мотивационни примери. Бомбата, добре. Визията ми за промяна. Всъщност визията ми за промяна, тя е включена с социалните ми послания към вас. Разказах ви за Заедно в час, където сме гъвкави, успяваме да приложим веднага смяната на методология според нуждите на учениците. Това е един много хубав метод, който просто разчупва сивотата. Бях много щастлива, че видях много колеги в училище, които го правят. В крайна сметка хората са ангажирани, училищната система, колкото и да е крива законодателно, да ражда личности. Та след Заедно в час и след обвързването на училище с младежка работа, която трябва наистина да се допълва, но няма единна форма, за което и аз съм съгласна, просто пришпорвам, защото бомбата в един момент ще се взриви, се опитвам да стигна до социалното ми послание, само че трябва да спомена и тия малките цифри. Аз нарочно съм ги написала толкова малки, просто защото ми режат сърцето, ама като с много остър нож. 12,9
е по-малко от 24%. Аз съм учила в хуманитарна гимназия, само да кажа, там математическа грамотност толкова, колкото да си сметнем парите и нали, таблицата за умножение. Ние сме литературоведи хора, ама това още мога да го разбера, че 12,9 е по-малко от 24%. Знаете ли тези цифри? Някой знае ли какво представляват? Знаете ли ви? Не. 12,9 според доклада на УНИЦЕФ за 2014 година е процента за младежката безработица. Това са младежите безработни в Европейския съюз. 24% са безработните младежи в България. Отдолу имате един друг процент, 3,3%. Това е удара върху брутния ни вътрешен продукт. И ако 2 милиона души си тръгват от България, 2 милиарда ни ударят по брутния вътрешен продукт, младите, които не работят. И всичко това е, защото, нали, може да кажем, то училище не ражда лидери, пък младежкият работник не е сертифициран, защото младежкият работник го има като професия в класификатора на професиите, но пък няма как да се научите и да имате диплома за младежки работник официално и да взимате заплата, нали, голямата мъка. И в крайна сметка, там най-отдолу има едно-едно и ние сме първи по младежи, които не работят, защото не са мотивирани и сме горе-долу едни от първите в най-лоши резултати според изследванията на PISA. Обаче, нали, училището все пак може да възпитава лидери и да ги създава. Да, аз вярвам, че училището може да създава лидери. Не само ако учителите са по-гъвкави, не само ако всеки ходи на тренинги, не само ако обединим двете системи за формално и неформално образование, но училището може да създава лидери, ако абсолютно всеки един от нас осъзнае отговорността, че образователната система не е нещо отделно от нас. Тя не е извън от нас. Тя не е някакво министерство някъде. Образователната система е една система, която ние сме гласували да съществува и ние участваме в нея. А ако всеки един се запита, аз какво правя за образователната система? Сигурна съм, че всеки е бил ученик или е ученик, или има братовчеди ученици, или има деца ученици, или пък е учител. Ако всеки се замисли, той какво може да даде на образователната система? Ами може би тя наистина тогава ще почне да създава лидери ефективно. Защото тя в момента създава лидери, но не толкова ефективно. Точно 2 минути преди да се самовзервя, бих искала да ви попитам, вие кои сте в нашата образователна система и каква е вашата отговорност? Защото моята отговорност е да остана в образователната система и да мога да променя това, което съм си поставила за цел. Учениците и младите хора, с които работя, наистина да имат шанс да се развиват тук. Да попътуват пък да се върнат, ама да се развиват тук. И това е от мен, водещата на панела Ани, а от тук нататък авторът сте вие.